приятели в Дедо ТВ. Това клип ще бъде сниман за втори път, защото първият клип беше фейл. Нали? Да, той така ютубър го прави и снима, оцеляваме решението. И този епизод ще правим Дедо спагети. Затова ще ви трябва тия материали. Спръчка, блейзрод, ако искате да бъде вкусно, дянче, ако искате да бъде много и кола, за да го опечете. Сега слагате кола и блейзрод, защото те са направени, те са една стайна съставка, която трябва да се опече за спагети, нали? Да, тук кола няма значение. А пречката и тук може да си вадите един меч, ако искате да побиете публиката, така, да биете. И цебете и да гледате много в очи. Нали? Така. Аз съм Ники Брешимов и това тук. Сега ще върнем сега. Сега махаме си това меч. Сега правим си паницата. Ето, това ни е паницата. И ето спагетките. Те са жълти. Ето спагетките. Значи това са спагети. Ако искате да сложите малко грозди, ако искате малко грозди да сложите, просто служете грава и закрузете шоуто на Дедо. На Дедо ТВ. И направя една стена от грозотия, нали? И така като за финал, откъде дойде? Чакай малко, трябва да заглуша, че ме търсят от другото шоу. Така, малко ще заглуша. Не, и да, чак. Това беше и моята история. Как се правят спагети. Тайната съставка. Може да я кажете на всички, ама ако аз ви подборя, нали? Сега, елате, сега още не дейте затваря. Не дейте, спирайте телевизорите, защото ще отиваме в шоуто. Бюза ТВ. Кой да не видя, защото има камера. Нали? Така. Здравейте. Никой да не видя, защото има камера. Камеркията се знае като луд. Ето я камерата. Но тя е зелена. Има обувки, има очила, има слушалки. Слуша си чалката, докато гледа хората, нали? Ако искате путка, просто елате в Гей ТВ и там продаваме много путки, пишки, мъже, жени, заебене, нали? Потана, бе, камерджията, чакайте, бе, чакайте, не съм оправил микрофона. Чакай, не съм оправил микрофона и ето, че камерджията не се чува много добре. Това е тук. Ето го и микрофона. Ето го и микрофона. Какво ще кажете? Микрофона е пред вас. Той е деграден, защото е путка. Излезе от капсулата си. Не го е срам. Не храни майко. Къде е? И тук моят покойно съм да му направим едно такова. Да му се гъзим. Защо? И започваме.
Помощ, помощ, космите ми, космите ми, космите ми, космите ми. Чакай, не отивайте вътре, видеонаблюдение. Чупихме бревата, бе, не мога да ти затворим вратата. Нали? Космите ми, космите ми, космите ми! Не те... добре, добре. Тъй, че нямаш коремче, имаш само глава да се тулваме. Какво ти тулване, бе? Ще бъ, бе. Лапни ми го, бе. Лапни ми го, бе. Лапни ми го, бе. Лапни ми го. Да, това беше от предаването. JTV, ще видим следващия епизод. До тогава! Като за финал, чакай! За финал. Забравяйте едно нещо да отворим. Ела. Не, ела. Ако искате страшни духове да отида при вас, най-добре. Спойте това. И след това, този диск. Увеличете си музиката до края. Дай камергия и я пускайте. Не мога да я пуснем диска. Не храни майката. И да, това беше няма да я харесал клипа. Това беше тук за Пешо ТВ, за Петро ТВ, за Гей ТВ и я речал. И това беше и за Кош Петро Парчал.